Всяка класна стая е един малък свят, пълен с различни характери, нужди и способности. В днешният анализ ще се потопим в един изключително практичен наръчник, който помага на преподавателите да адаптират учебната среда, така че да подкрепят абсолютно всеки ученик. Добре, нека започваме. Реалността в една модерна класна стая е... тя е сложна. Имаме ученици, които учат с различно темпо, други, които се концентрират по различен начин, трети, които общуват по свой уникален стил. И това е напълно нормално. И точно тук идва моментът за една ключова, фундаментална промяна в мисленето. Промяна, която умести фокуса от ученика към средата около него. А вижте сега това сравнение. Наистина е показателно. Отляво виждаме стария подход, който казва «Нека поправим ученика, за да пасне на системата». А отдясно е приобщаващия начин. Нека адаптираме средата, за да отговори на нуждите на ученика. Разликата е огромна. И този цитат го казва най-добре. Нека за момент се замислим върху него. Ролята ни не е да променяваме детето. Ролята ни е да променим средата. Това е основата, върху която ще градим всичко останало. Добре, вече знаем защо е важно. Въпросът е как да го постигнем, нали? Точно за това ето една проста, но пък страшно ефективна рамка. Казва се цикълът НРА. Наблюдавай, разбери, адаптирай. Запомнете го, защото това е един непрекъснат процес. Един вид швейцарско ножче за всеки учител. Хайде да ги видим едно по едно. Първо, наблюдаваме. Просто гледаме какво се случва, къде нещата скърцат. После второ, опитваме се да разберем какво се крие зад това поведение. И накрая трето, адаптираме. Какви мънички, лесни промени можем да направим, за да помогнем. И това се върти постоянно. И тук е нещо наистина важно. Не е нужно да се поставят диагнози. Това не е работа на учителя. Ролята му е да наблюдава и да реагира в класната стая. Само това. Това сваля огромен товар, нали? Супер! А сега нека видим как този цикъл NRA работи в реалния живот с някои от най-често срещаните предизвикателства в класната стая. Ще се фокусираме върху 5 основни групи, обучителни трудности, да речем като дислексия, след това имаме хиперактивност с дефицит на вниманието или ХДВ, разстройствата от аутистичния спектър и, разбира се, физическите и сензорните нужди. Да вземем първите 3. При ученици с трудности в ученето какво наблюдаваме? Може би се затрудняват с четенето. А как адаптираме? Много просто, с повече визуални материали. Или пък ХДВ. Наблюдаваме, че детето лесно се разсейва. Адаптацията. Разбиваме задачите на по-малки парченца и му даваме почивки за движение. За учениците от аутистичния спектър, които обичат рутината, адаптацията е ясен визуален график за деня. Виждате ли? Простички наблюдения водят до суперефективни адаптации. При физическите и сензорните нужди принципът е абсолютно същият. Наблюдаваме, че някой се движи трудно, адаптираме, като осигуряваме достъп. Забелязваме, че ученик с увреден слух ни гледа в устните, адаптираме, като заставаме с лице към него и използваме повече картинки. Всичко е въпрос на малки промени в средата, нищо повече. Добре, стига теория. Нека видим един конкретен казус. Това е Али. Сигурен съм, че всеки учител е имал такъв ученик. Трудно му е да се концентрира, постоянно става, не си довършва работата. И сега прилагаме нашия цикъл. 1. Наблюдаваме поведението на Али. 2. Разбираме, че това вероятно е свързано с предизвикателство с вниманието, а не с мързел. И 3. Адаптираме. Даваме му по-кратки задачи, кристално ясни инструкции и му позволяваме да стане и да се раздвижи за малко. Готово. Без диагнози, без драми, само практични решения. И тук стигаме до една от най-силните идеи, може би най-важната в цялата тази тема. Оказва се, че тези малки, целенасочени промени носят ползи за абсолютно всички. Тази картинка го показва перфектно, нали? Идеята не е да обърнем всичко с главата надолу, не става въпрос за малки, умни, структурни промени. Те са като лост, който с минимално усилие повдига огромните бариери пред ученето. А ето го и доказателството черно на бяло. Погледнете тази матрица. Едни и същи стратегии, като например визуални материали или прости и ясни инструкции, помагат не само на ученици с дислексия, но и на тези с аутизъм и на тези с ХДВ. Те са универсални. И знаете ли какво? Те помагат и на всички останали ученици в класа. Това е истинският бонус.
И така, ако трябва да сведем всичко до няколко ключови принципа, те биха били тези 5 златни правила. Първо, упростявайте. Второ, визуализирайте. Трето, затвърждавайте, повтаряйте търпеливо. Четвърто, проявявайте емпатия, покажете, че разбирате. И пето, сътрудничествате си. Това е есенцията. И накрая ще оставя един въпрос за размисъл. Кой е типът ученик, който ви се струва най-голямо предизвикателство в класната стая? И защо? Защото истинското приобщаване започва от нас, от нашето осъзнаване. Точно там, където се чувстваме най-предизвикани, е мястото, където средата има най-голяма нужда от адаптация. Отговорът на този въпрос може да е ключът към следващия ни голям успех като преподаватели.